Здравейте, модни откриватели! Готови ли сте за поредната концентрирана доза мода в ефира на Code Fashion TV? Много често първата асоциация, която ни идва на ум, когато чуем думата мода, е прожектори, светлини, блясък и високи модели, разхождащи се по модния подиум. Днес ще си говорим именно за тях, за красавиците с перфектни мерки. Ще се опитаме виртуално да ви качим на котешката пътека и да ви разходим из всички световни столици, за да ви запознаем с златните стандарти за красота в индустрията. Ще се опитаме да разберем как се стига до големите модни подиуми и до кориците на списанията. Според Уикипедия, моделството е създадено през 1853 година от бащата на висшата мода Чарлз Фредерик Уърт. Неговата съпруга Мари Вернье Уърт представя дрехите, които той конструира. А терминът «модел на къщата» се появява, за да опише точно тази професия. От тогава до днес професията на модел не спира да се развива и да привлича красиви и най-вече високи момичета и момчета. Всъщност, в днешния демократичен свят, в който живеем, възрастови ограничения почти не съществуват. Но успехът на модела почти винаги зависи изключително от размера на тялото. Има и изключения, може би едно на хиляда, и те се дължат на изключителна харизма или по-специална природа. Всички познават супермодела Кейт Мос. Тя съчетава всичко. Специална визия, специална харизма и винаги е изключително отдадена на работата си. Като правило, елегантното представяне на модата изисква стройни тела. За да могат облеклата да бъдат представени класно, фигурата на модела е от решаващо значение за модните дизайнери и техните агенции. Пропорциите на модела трябва да са правилни. Независимо дали е модно ревю, рекламен плакат или реклама, облеклото изглежда много по-елегантно на тънки тела. Всички знаем известните мерки на мечтите от 90, 60, 90 – Хан, Шталия, Гърди. Тези три мерки се считат идеални, ако са пропорционални на размера на тялото. Без значение дали дизайнерът има своята презентация в Лондон, Париж, Хонг-Конг, Кейптаун, Нью-Йорк или Берлин, модните колекции се шият по определен размер. Особено ако са изработени по поръчка за следващия сезон и се показват за първи път на клиенти на модни ревюта или в шоурум с няколко мостри. Тези първи мостри обикновено се правят по стандартен размер, който във висшата мода отговаря при жените на височина от 175 до 179 см и конфекционен размер като правило 34 или 36 номер. Жените не трябва да са по-високи от 181 см. Мъжките модели трябва да имат минимален размер 185 см и максимален 195. Идеята за този ръст е когато жените се качат на високи токчета, почти да няма разлика в височината между мъже и жени. На модно ревю всички модели трябва да са с еднакъв размер, за да може нищо и никой да не отвлича вниманието от модата и представените визии. Ако искате да работите само в сферата на рекламата, а не на подиума, размерите вече не са толкова решаващи. Тук жени с височина 170 см могат да имат успех, както и с ръст над 183. Стандартите за мъжете са също по-гъвкави, защото рекламата не изисква абсолютните идеални мерки. Последно време моделите с по-големи размери стават все по-модерни. Все повече модни дизайнери се обръщат към модели с форми в рекламите, защото така повече жени могат да се идентифицират с тях. Успешните модели обикновено имат така известната моделска визия. Агенциите търсят жени, които имат дълга, грациозна, лебедова шия, както и квадратна челюст и скули, които са високи и силни. Най-добре е очите да са широко поставени, оформени като бадеми и да имат гъсти мигли. Красотата на кожата също е важен фактор. Моделите не трябва да имат белези, татуировки или пиърсинг. Устните трябва да са средни до пълни, а зъбите прави и бели. Също така се очаква от модела да има добра стойка, както и широки и квадратни рамене и дълги крака, които да разхожда по подиума грациозно. Косата е последният штрих и трябва да е здрава и в страхотно състояние. Освен всички тези физически качества, от моделите се изисква да бъдат отговорни и гъвкави с времето си. Работата в стегнат график често е нещо, с което момичетата трябва да умеят да се справят. И накрая не е лошо да могат да чуват думата «не», защото в тази индустрия често се налага да се справят с стреса и емоцията от това да бъдат отхвърлени от време на време. Thank you.
за всички тези златни стандарти, които налага индустрията, за митовете, които съществуват в бизнеса, за къртовския труд зад една толкова бляскава професия и за успехите на българските модели по света, днес ще си говорим с Ивет Григорова, лидерът и водач на най-успешната модна агенция в България. Всъщност, нейните лица са украсявали над 3000 корици на списания, като Vogue, Harper's Bazaar, Elle, Amika, Мари Клер и още много-много други. И навсякъде, където съществува моден бизнес развит по света, името на Ивет Фешън се конкурира сам с най-големите. Добре дошла, Ивет. Добре заварила. Можем ли на ти? Разбира се. Как се оцелява 25 години, защото имаш повече от 25 години даже агенция Ивет Фешън, в един толкова динамичен, толкова, можем да кажем, дори непостоянен бизнес? Ами като всяка друга професия се изисква много търпение, нерви, дисциплина и желание за успех. Вече повече от 25 години сме на пазара и в началото, когато стартирах този бизнес, той едва ли не беше не точно професия, а нещо като хоби. Тогава моделинга в България почти не беше развит, но с течение на времето това се превърна наистина модния бизнес в индустрия, която си има своите собствени правила и изисквания. Конкуренцията е огромна и следователно, говоря в световен план, и следователно ние се стремим да се развиваме максимално много, за да можем да се конкурираме с най-големите. И го правите, адаптирате се постоянно, учите се постоянно. Разбира се, да, трябва да бъдем много гъвкави в този бизнес, защото тук нещата постоянно се менят. Всъщност, съвсем известно е, че не оцелява най-умния, най-силния, оцелява най-флексибилния, който най-много и много бързо да, да се адаптира. Да, уме да се адаптира и да се приспособи. Ние нямаме друг избор, така че мисля, че се справяме доста успешно. А от кога е тази твоя любов към модата? Ти каза, че бизнесът модния, агенцията е започнала като хоби. А самата любов към моделството, знаем, че всъщност така си започнала. Може би тази любов от съвсем малка съм я носила в себе си, но е била по-скоро неосъзната. И с течение на времето, когато тя се появи в моя живот, аз разбрах, че това е нещо, това е моето, това е с което искам да се занимавам и то беше като любов от пръв поглед. А иначе аз красивото и естетичното съм си го носила от съвсем малка в себе си. Просто изражението на цялото това нещо, осъзнателността на това нещо се появи малко по-късно. Най-хубавите моменти, които помниш от моделството, от моделския бизнес? От моя моделски бизнес? Да, от твоя. Това беше толкова отдавна. Аз наистина съм била малка. Тогава нещата се случваха толкова бавно и толкова приятно. Кастинги имаше сигурно в месеца веднъж или два пъти, когато те изберат да участваш в някакво дефиле или пък да си на корицата на модно списание. Това беше в някакво огромно събитие. Спомням си, че тогава, когато ме избраха за корицата на жената днес, да се снимам за корицата на това жената днес. Това е нашия български своеобразен вълк. Абсолютно. То тогава почти нямаше и други списания. Тогава си спомням, че ние моето семейство изкупиха от репа за списания всичките броеве. Имала си доста фенове. Такава гордост беше, да. Най-хубавата част от това да бъдеш модел? По твоите спомени? Ми изявата пред публика, може би това е вътре в мене, аз го нося и много го обичам да се изява пред публика. А има ли нещо лошо в професията на модел, дори сега, от гледна точка на човек, който се грижи за всички тези млади момичета? Ми погледнато от сегашна гледна точка, когато наистина моделинга и моята професия се превърна във времето в бизнес, хубавата страна на това нещо е, че моделите пътуват, срещат се с различни култури, могат да се запознаят с много интересни артистични хора. А пък другата страна на нещата, която не е чак толкова бляскавата, е, че те стартират в много ранна възраст. Да. Тинейджери, когато все още са в търсене на себе си, все още са неосъзнати и за тях наистина е много трудно да пътуват сами. Самотата, умората, това от сутрин до вечер са по кастинги, трябва да имат много здрава психика, за да издържат на цялата тази огромна конкуренция и да могат да поемат
отритнатостта, когато не са избрани. Не, да, да, чуеш, да не. Чуят думата не и да приемат думата не. Така че... Това ли се опитваш да ги научиш? Да. Че не, не значи отричане, не значи, че не са харесани. Просто че в тази професия първото, което трябва да приемат, това е не. Защото доста често ще им се случва. Това е един от митовете, че за да бъдеш модел трябва да си млад. Но в последно време виждаме и много възрастни модели. Тоест, възрастта спирачка ли е за моделството? В последно време ние виждаме много различни неща. Да, модата се промени. Диверсификация сериозна. И новото, различното е новото красиво. Така че в момента ние може да видим и плюс сайз модели, може да видим... Хора с витилиго, Уини Карло. Азиаци, да... Тоест сега на мода е различността, може би хората, света има нужда на това, може би света се пренасити от красота, сексапил, перфектни мерки и ние можем да видим на днешно време, на подиума, на кориците на списанията, на лица на големи брандове, всякакви модели, дори и възрастни, 80-90 годишни. В този свят, в който, особено в България, всички искаме да се унифицираме, много млади момичета почват да изглеждат по един и същ начин. Съветът всъщност какъв е? Да останем себе си, да бъдем различни. Най-важното е да останем себе си. Да останем себе си, да бъдем характерни и разпознаваеми по някакъв начин. Как откривате моделите сега във вашата агенция? По-големият процент идват при вас, защото сте най-голямата, най-известната, най-успешната българска агенция или имате скаути? Къде ги търсите? Знам, че много от известните модели са намерени докато ядат хамбургер в фастфуд ресторант или докато пътуват със самолет. Вие къде търсите вашите модели? Навсякъде. Навсякъде. Ние наистина имаме дивизия за нови лица, където... Всеки, който пожелае, може да си изпрати снимки, следователно ние да го одобрим или не и да го поканим на среща в офиса. Но също така, ние самите, целият екип, правим скаутинг навсякъде по цялата страна, където можем. Ходим по молове, по училища, на пазари. Дори аз, когато се разхождам, това е такава професионално изкривяване, че аз постоянно се заглеждам и търся нови лица и като ги видя където и да съм и с когото и да съм където да се намирам, скачам и следователно правя контакт и ги каня на среща в офиса. Вие откривате един модел и давате му шанс и оттам насетне. Как стартира една моделска кариера, за да се стигне до големия подиум, до корицата на Волк, например? Защото имате и такива модели. Както във всички професии, тук трябва да има комплекс от много качества. Ние ги избираме, следователно, по външни критерии. По златните стандарти на моделския бизнес. Променят ли се те във времето? Аз мисля, че те се променят драстично, това, за което вече говорихме, нали, че сега различните са на мода. И както и ти самата знаеш, на корици, на списание, на последната библия, мисля, че беше една моделка Палома, тя е плюс сайз, освен че е по-пухкава, тя има косми на ръцете, врата й е... Да, виждали сме много такива неща. Няма врат, целулит. А има навсякъде целулит. Момичета с лебедови шии. Едно от изискванията. Аз мисля, че моделът трябва да бъде вдъхновение. Моделът трябва да те кара да мечтаеш. Той трябва да е съвършенство, идеал за красота. Когато излезе на подиума или го видиш на някой билборд, дъхът ти да секва. Не случайно е модел. Модел. Не случайно е модел, да. Ерата на супермоделите може ли да се върне? Толкова ми се иска. Ерата на супермоделите. Не случайно всички ги споменаваме. Моделите на 90-те. Наистина те... Като богини. Те бяха, да, модни богини, модни икони, които те работят и до ден днешен. Да. Нека да поговорим за българските наши икони. С кои момичета се гордееш най-много? Най-голямата гордост. Всеки един модел, който има някакъв успех, е гордост за мене. Всеки успех на моя модел е мой личен успех. Така че аз не мога да споменавам имена на модели, защото всеки един от тях е важен за мен. Нора Шопова с двете корици на Волк и с много-много други корици. О, да, Нора Шопова е всъщност, един тук имаме... топ моделите. Бел Хинова също така. Белослава Хинова. Белослава Хинова, да, която направи и продължава да прави най-големите модни ревюта. Да, не я избра лично. Има много лица, с които наистина те са незабравими във времето, от началото до сега и са направили
наистина. Освен красива външност, какво притежават тези момичета, за да стигнат до големия подиум, до корицата? Освен красива външност, те притежават и комплекс от много качества, като дисциплина, хъс за победа. Това е, да. Победителки. Родени победителки. Да, родени победителки. И не само това. Желание да се самоусъвършенстват. Трябва да бъдат гъвкави във всяко едно отношение. Трябва ли всъщност, ти отговори всъщност на този въпрос, да бъдат по-креативни в този постоянно променящ се свят и какво още трябва да имат, за да успяват и всъщност социалните медии много натискат моделския бизнес. Какво мислиш по този въпрос? Много Инстаграм, момичета. Да, социалните медии дадоха поле за изява и трибуна на всеки, който иска да бъде забелязан или поне да помечтае да бъде модел. Но това и се отразява и не толкова в реалния моден свят, защото истинските модели са тези, които пътуват всеки ден от дестинация на дестинация, от работа на работа. Истинските модели може да ги видиш на кориците на големите списания, на световните списания, а не как цупат устни пред, нали, правят селфи за Инстаграма. Зад цялата тази красота и блясък всъщност стои много къртовски труд. Ти каза, пътуват навсякъде по света, работят по колко часа на ден може да стигне една фотосесия? Може да се стигне по 18-20 часа на ден да работят. Зимата да снимат лятна колекция и навън да са по Бански или пък лятото на най-големите горещини да снимат зимна колекция и да са облечени, да се потят в палта дебели, но това по никакъв начин не трябва да личи и да го вижда. Учиш своите модели да бъдат точни, като швейцарски часовници винаги. Точно така. Защото точни и професионални. Точни и професионални. Не случайно, нали, моделите на Ивет Фешън се открояват от другите модели. Когато отидат на Ивет Фешън, без да знаят, нали, че са те, казват, може би това са модели на Ивет Фешън. С тях се работи лесно и леко. Не ги учите само да вървят по котешката пътека, а сте учители и за много други неща. Разбира се. А как се промени в последните година и половина всъщност този бизнес? COVID-кризата как се отрази на индустрията? COVID-кризата, както може би на всеки един бизнес се отрази, така и на нашия. Доста зле. Миналата година сякаш светът беше спрял. Абсолютно нямахме никакви ангажименти. Пътуванията в чужбина секнаха, защото нямаше как да летят моделите ни. И за нас всичко спря. Както за нас, така и за останалите бизнеси. В момента има някакво, бележи се някакво раздвижване, въпреки че пак са сложни нещата, но ние, както казах, трябва да бъдем достатъчно гъвкави. Вече имаме хора, които пътуват в чужбина, правят се тестове. Сега едно момиче, Бойка, отиде да работи в Корея. 14 дни трябва да бъде под карантина. В момента е под карантина, след което трябва да тръгне вече на кастинги. Но ние нямаме друг избор. Освен да бъдете гъвкави, откъдето започнахме. Да. Твоят съвет за един начинаещ модел, за едно момиче, което мечтае да бъде модел. Малко момиче. Най-важния. Най-важният съвет за момиче, което мечтае, е да намери сайта на Ivet Fashion, да си пусне снимки и следователно да стигне по някакъв начин до нас, защото наистина има много момичета с потенциал, които нямат това самочувствие и не смеят да стигнат до нас. А чрез вашия трамплин нагоре по световните подиуми и по кориците на вълк. Точно така. Ние сме шансът им за успех. Това е, момичета. Ако искате да пробиете в света на модата, знаете към кой да се обърнете. И независимо от тенденциите и налаганите стандарти, женската красота не успява да бъде обуздавана и слагана в рамки. Така че бъдете различни, бъдете смели и преследвайте мечтите си. Още модни истории можете да гледате по Code Fashion TV. До скоро!